нито един елемент на българската литература, говоря поезия или проза, не е зависим от никаква, сам по себе си, от никаква директна държавна политика. Печатница, хартия, всичко е достъпно на свободния пазар, нищо не може да бъде забранено, няма цензура. Един автор може да бъде от началото до края цялостен. Театъра, печатницата, хартията, автора, така нататък, това са част от един процес, в който има някаква социокултурна връзка с държавата, да го наречем, с обществото. Там има проблем на властта, т.е. въпрос на властта. Театърът е нещо свързано с властта, в този смисъл то е свързано с политики, които се упражняват. Това, което вие като драматурзи, тези от вас, които участват като членове на тази гилдия, примерно в гласуването, в определенето на награди, но за съжаление много малкото моменти, елементи, в които реално професионалисти в даден област упражняват такава власт. Тя обаче тотално липсва, според мен, в провеждането на друга иерархична политика по въпросите на това, що е това събитие театър. В този смисъл аз изцяло казвам, че това, което в момента поставям на внимание, не е свързано с естетика толкова, а е свързано с много важно съдържание на театъра по неговите дори антични происходи на социокултурно събитие, с което е ангажирана една идеология, една политика и въпроса какво се прави е същински въпрос. Според мен в него се съдържа и въпроса как то ще се прави. Ако съществува тенденция, ако съществува наложена политика, че е важно да се прави на голяма сцена, тогава ще хора като вас могат да упражнят такава политика, да търсят, да събират, да стимулират, да насърчават. Много по-добре от мен, знаете колко неща могат да се кажат по този въпрос. Аз само го подхвърлям, за да кажа, че според мен така трябва да се мисли за него. Така трябва да се мисли за него. Като театъра, Джорджо Агамбен цитирате, разбира се, въпросът за властта е централен при Агамбен. Над естетически. Покрай занимания с чисто друга тема, се случи да разгръщам издания от 60-те години. Ставаше въпрос за постановките на Георги Марков, ме интересуваха. Гледах рецензиите, които вашите тогава колеги са писали за прегледите на нова българска драма 67-8 година, когато се появяват всъщност основно неговите пиеси. Очевидно е въпрос на сериозна политика да присъстват определени теми, да присъстват на големите сцени. Това е вън от всякакво съмнение било, че трябва да се поставят определени неща, да се търси начин водещите български прозаици, автори, въобще хора на словото, да работят в тази посока. Очевидно някаква идеологическа тенденция на една идеологически повлияна държава, в една идеологически доминирана политика, но виждам един много широк такъв културен булевар тече. Може да го наречете един, друг или трети или пети, но там се създават едни събития. То не е оставено на някаква такава свободата е прекрасно нещо. Един автор може да напише страхотни пиеси, да бъдат открити и векове по-късно. Може Леон Силена да я намери някой след смъртта на автора и да се разбере, че това е най-голямата пиеса на един език в своето столетие. Само че немският театър е нещо различно. Така мислиш трябва смятам, че позицията на драматурга е по позиция властова, в добрия смисъл на думата, защото това е фигура, която определя политики. И пак повтарям, в момента, в който вие гласувате за тези награди, това е, според мен, това е стигнато е до крайния минимум на присъствието на някакви тенденции на професионалиста, драматург в българския театър. От това е нататък вече да се разпаднат и тези гилдии, вече няма да има никакво значение, никакви тенденции, никакви политики. Същевременно театъра продължава да бъде театъра като събитие. Не може да се случи. Не може да се случи просто ей така. Не може да се случи просто ей така някакси улично или маргинално. Това е друг вид театър. Театър е като... И другото наблюдение, само го напомням. Сега ние имаме много ярки, великолепни имена, според мен, в българската литература. Не смятам, че е някакво изхвърляне и изтъпанване да го кажа. Аз чета мои съвременни приятели с благородна завист. Не всички са ми приятели, разбира се, дори не всички ги познавам. Защо големите имена, големите майстори на своето време, говоря и от времето на Яворов, времето на Йовков, защо те са привлечени в театър? Какви тенденции са ги вкарали в театър? Защо толкова малко от тези имена сега са на сцените? Оставам дори за голяма сцена. Някаква политика, някаква тенденция и ролята на този драматург, който
е свършил според мен много важна политическа работа между театъра и под политика. Разбирам не някакви избори, глупости и парламенти, а разбирам взаимодействие. Как така Йовков да го накараш да започне да пише за сцена? Как така да работи с режисьор? Според мен и последното, което искам да кажа, част от вината в кавички, разбира се, на това скъсване е и че българските режисьори много дълго време правиха своя чист ход, използваха свободата си в своя истински режисьорски театър, който е, доминира режисьори, по някакъв начин те по пътя не увлякоха, не взеха с себе си автори и не ги приучиха малко на живот в театър. Вие живеете в театър, знаете какво, че това е различно. Това е различно. Завършвам с това да кажа. Пита ли се някой, може ли съществува музикална култура, в която няма съвременна опера? Може ли съществува австрийската музикална култура, ако в нея няма съвременна австрийска опера поне една на година? Нали, този въпрос не стои. Българска опера за последен път, вие знаете ли кога е писана? То трябва да мислим по същия начин и за българската драма. И както за операта не би трябвало да се мисли като за някакво просто скъпо и реакционно изкуство, което видите ли, понеже е много тежко и в някакви такива барокови сгради, операта е живо изкуство, което обаче се прави много, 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 много трудно. Също като балета. Смятам, че театър по някакъв начин е много скъпо изкуство, което се прави много трудно и затова има нужда от много инвестиции, много, много внимание и то е част от някаква политика и тенденция. В този смисъл не говоря за естетика, аз също много се радвам и с огромно нетърпение чакам да видя нещо различно и ходя доколкото мога да го търся навсякъде, в подземие, в някакъв бивш склад, но не говоря за тази естетика, говоря за нещо друго. Въпросът, който Елена Алексиева зададе, дай Боже вие, къде има голяма пиеса и на голяма сцена, той не е въпрос отправен към драматурзите.